Фестивалът започна с пъстрошествие на маскирани като любимите си приказни анимационни герои, деца и ученици, които превзеха улиците на града, за да покажат на всички, че за 5 дни Ямбол ще бъде в света на куклите. Децата участваха в шествието, защото обичат кукления театър. Защо обичаш да ходиш на куклен театър? Защото са много интересни, хубави. Куклите най-много ми харесват. Забавно е! Ми е много интересно и ми е забавно да гледам актьорите също с куклите. Са ми много интересни самите герои. Защото много ми харесва. Защото интересно, има свят на приказки, които не се откриват често. Куклените актьори също се включиха в шествието, за да разкрият на децата магията на театъра. Магията на театъра е в салона. Там има осветление, там е приказно и това не искаме да загубят децата. Националният фестивал Михаил Лакатник е уникален с литературния си конкурс. Той е уникален с това, че е единствен с национален литературен конкурс за написване на пиеса приказка за куклен театър. Тоест, ние съхраняваме българската драматургия. Това значи и популяризираме в същото време. Това значи, че съхраняваме и българския куклен театър. Пиесата, получила първа награда, се поставя за първи път в Ямболския куклен театър. Интересно е на фестивала, че има все повече и повече пиеси от нова българска драматургия, които пак и от нашия литературен конкурс, и те за първи път се поставят в България. Все повече и повече театри се интересуват от нашия фестивал и кандидатстват за него. За съжаление, статутът е такъв, че в нашия фестивал могат да участват само 10 театъра от страната и театъра домакин. Тази година на Ямболска сцена ще се представят над 20 спектакъла, а извън конкурсната програма участват театри от Русия, Турция и Казахстан. Част от тях ще излязат и извън театралната зала, за да покажат изкуството си и на улицата. Ямболският фестивал се провежда през година и вече се е утвърдил като едно от най-важните събития в куклено-театралното изкуство. Уникален е, защото вече успява, може би, повече от 20 години да съществува. И виждам ентузиазма на хората, които го правят, и виждам какви трупи привличат да участват, и се получава наистина като един театрален празник. Тази година Куклен театър Ямбол чества и 60 години от първото куклено театрално представление в града. В чест на юбилея беше прожектиран документален филм, който проследява историята на театъра. А за самото юбилейно издание на фестивала, БНТ като медиен партньор снима документален филм, който ще бъде излъчен в програмата на телевизията.